Добро утро, Бургас, на 22 ноември. Започва нашия сутрешен блок. Навън започва един много приятен ден. Такъв ще бъде той до довечера. При нас по източното крайбрежие ще завали дъжд едва при вечер. В останалата част от страната ще вали през целия ден. Температурите обаче ще останат високи. Хубав ден, наистина сухо е, топло е, с високи температури сравнително. Много приятно се усеща времето. Тихо е, няма вятър, няма урагани и не е вали. Наистина една много приятна сутрин, въпреки че няма слънце, но да не бъдем максималисти, наистина да се зарадваме на този ден, тъй като в неделя се очаква дневните температури да не надхвърлят 1-2 градуса максималните. Можете да си представите, ако тази сутрин ви е студено, как ще се чувствате в неделя сутринта. В неделя наистина ще бъде много студено. Ето каква е прогнозата за днес. Очаквани дъждовна сряда, пишат метеоролозите, но това, както вече ви казах, тръгва от северо-западна България. Оттам ще започнат да валят дъждове. Минималните температури са предимно между 4 и 9 градуса. Максималните ще са между 9 и 14 в София, около 10 градуса. Наистина сравнително високи температури. При нас над Черноморието, както вече ви казах, облачно, тихо, без вятър и без валежи, но в следобедните часове може да започне да вали на места. По-значително и на повече места по южното крайбрежие, т.е. при нас можем да очакваме дъжд до вечера. Ще духа умерен вятър, максималните температури при нас между 13 и 15 градуса. Температурата на морската вода е 9-11 градуса. Вълнението на морето се очаква да бъде 2-3 бала. Морето също е притихнало след страшния ураган, който вдигна 6-метрови вълни. В четвъртък отново облачно, на отделни места слаби валежи от дъжд, вятър от запад, който ще се усили и ще започне още затопляне, като максималните температури се очаква да са между 7 и 12 градуса. В петък вятъра ще се усили още, особено при нас в Източна България. Дневните температури ще достигат, забележете, 19-20 градуса в петъчния ден. След временно намаление, облачността отново ще се усили и след обед от северо-запад ще започнат валежи от дъжд. Към вечерта вятърът в западната част ще се ориентира от северо-запад и ще започне много бързо застудяване. Наистина много бързо ще бъде застудяването, тъй като от посочените вече 19-20 градуса максимални температури, както вече ви казах, в неделя те ще се въртят около нулата. И минималните, и максималните, без особен дневен ход и 1-2 градуса максимални температури, дори и при нас. А другата новина е, че в неделя се очаква да завали сняг дори и при нас, тук по южното крайбрежие. Можем да очакваме какво ще се случи наистина. Сняг ще завали в останалата част от страната още предишните дни, предишния ден, в събота. В неделя при нас можем да очакваме също дъждът да премине в сняг и да си кажем, че сти първи сняг малко ще подрани зимата. Знаем, че астрономическата все още не сме я отбелязали. Тази сутрин в студиото очакваме журналистът Красимир Калудов, който, разбира се, вече е общински съветник. Той беше избран на последните местни избори в новия местен парламент. Какви ще са неговите приоритети и как оценява така новата структура на общинския съвет? Как ще се работи занапред с този по-фрагментиран общински съвет? Какви са неговите очаквания? Мисля, че той вече е избран и за председател на спортната комисия към Общинския съвет, комисията по спорт, но разбира се, това ще разберем от него. Комисиите още не са започнали да заседават, те не са сформирани. За сега мисля, че само председателите са избрани. Но повече новини ще разберем от него. Очаквам от него да коментира и последните спортни събития, падението в футбола и върховете в шахмата, в женския шахмат, подчертавам. Есмера Ибрям ще бъде тук с по-любопитното, интересното. В прегледа на печата имаме вестник Труд. Сега започвам с новините. На
22 ноември празнуват българските адвокати. Денят е Ден на българската адвокатура, обявен с решение на Висшия адвокатски съвет от 26 февруари 2005 година. Народното събрание на 22 ноември 1888 година в петия български парламент едва приема първия закон за адвокатите. Един от първите закони у нас. Честит празник на всички честни и добросъвестни адвокати, колкото и да сме скептични на тази тема. Сега поглеждаме към новата анаеробна инсталация за преработка на разделно събрани биоразградими отпадъци в Бургас. Инсталацията беше официално открита. Тя разполага с едни от най-съвременните уреди и системи за извършването на процесите на преработка на отпадъците. Вследствие на тези процеси ще се получава компост и метан. От биогаза ще се произвежда електричество и топлинна енергия. Какви са перспективите? Вижте сега от следващия репортаж. На събитието присъстваха представители на Европейската комисия, членове на Комитета за наблюдение на оперативна програма Околна среда 2021-2027 година, кметът на община Бургас Димитър Николов. Вече е факт, немската фирма си удържа на думата и достави изключително качествено оборудване, защото те са разработчици на цялата технология и ми увериха, че нашата инсталация по никакъв начин не отстъпва на качество на работа на всички инсталации, които в момента те са изградили и изграждат в Германия. И наистина ще бъде от полза за отпадъците, пък и за цялата екосистема на територията на тези три общини, защото 30 000 годишно отпадъци по-малко ще бъдат депонирани в депото в Бургас, което значи, че ние ще намалим обема, който там преработваме, включително ще имаме възможност от чрез ферментацията на тези хранителни отпадъци да произвеждаме биогаз, от биогаз да произвеждаме електричество. Ако има нужда някъде за различни системи от биогаз, той ще бъде доставен. Така че сме много гъвкави в това отношение и още веднъж благодаря на тези, които участваха, защото в един труден момент те удържаха на това предизвикателство. Анаеробната инсталация ще има капацитет за преработка на 30 000 тона отпадъци годишно и ще обслужва общините Бургас, Поморие и Несебър. Успяхме да направим един много добър модел за осъществяване на едно съоръжение, което е по най-модерна технология. То се управлява абсолютно автоматизирано, включително на телефоните могат да се видят производителността и как работи инсталацията. Част от термалната енергия, Велин пропусна да кажа, че освен електрическа, когенерационната система произвежда и топлинна енергия, която ние ползваме в процеса. И оптимизацията на проекта е последно поколение и се радваме, че сме участвали в този проект и успяхме да го реализираме въпреки всичките предизвикателства, пандемични, прекъсване на доставките, успяхме да го реализираме в срок. Идеята всъщност е за разделно събиране, организация на разделно събиране на хранителни зелени и дървесни отпадъци, което от една страна може да се осъществява от общинските дейности, от друга страна района и общините, които участват в този проект, това са Бургас, Несебър и Поморие, са известни с интензивния си летен сезон. Така че едно добро разделно събиране от големите резорти ще може, разбира се, да намали съществено биоразградимия отпадък в общия поток отпадъци, което пък да доведе от една страна тук на тази инсталация до производство на електрическа енергия и компост, а от друга страна на сепариращата инсталация, намалявайки биоразградимите потоци, ще се увеличи качеството на рециклируемите материали. Съоръжението се намира при улица Краезерна в Бургас след логистичния парк и ще работи напълно екологично, без никакви замърсявания и миризми, увериха експертите. Няколко важни задачи стоят пред българския парламент днес, но според мен най-важното, което предстои в новините за този ден, е, че Европейската комисия
трябва да одобри изменения план на България за възстановяване и устойчивост. След като останалите европейски държави отдавна харчат парите си по тези планове, България все още чака. Понастоящем планът е на стойност 5,7 милиарда евро под формата на безвъзмездни средства по механизма за възстановяване и устойчивост. В изменения план България предложи 22 мерки, които да бъдат премахнати, намалени или изменени. Изменения план на България продължава да стимулира екологичния и цифровия преход и да укрепва икономическата и социалната устойчивост на България. Искането на България се основава на необходимостта да се вземе предвид преразглеждането в нисходяща посока на максималния размер на безвъзмездните средства от 6,3 милиарда евро на 5,7 милиарда евро. Преразглеждането е част от актуализацията на коефициента на разпределението на безвъзмездните средства и отразява сравнително по-добрите икономически резултати на България през 2020 година и 2021 година в сравнение с първоначално предвидените. През декември 2022 година България получи първо плащане в размер на 1 милиард и 370 милиона евро. Сега съветът разполага по правило с 4 седмици, за да приеме предложението на комисията за одобряване на изменения план. Връщаме се в Бургас с пропадналата крайбрежна алея за Сарафово. Един огромен проблем, за който община Бургас предупреждаваше отдавна и търсеше съдействие, но не получи такова от държавата. Община Бургас подготвя ново искане за възстановяването на крайбрежната алея към Сарафово, което ще бъде изпратено към Министерство на регионалното развитие и благоустройството. След силния ураган и мощното вълнение през изтеклия уикенд, част от алеята пропадна напълно в морето. Това съобщиха от общината. Ние сме информирали геозащита, подали сме техническите параметри на динамиката в движението на земните маси и очакваме от тях партньорство и съдействие. До момента не мога да бъда недоволен, защото винаги държавата откликва и ни помага. Ние в момента извършваме едно брегокрепване в зоната на морската градина. Всички бургазлии го виждат. Извинявам се за неудобство, защото най-вече активно спортуващите не могат да преминат оттам, но фирмата се изпълнява в срок проекта и надявам се да приключи този етап и след това продължаваме в следващия етап. Това беше от новините. Продължаваме сега с прегледа на печата. Добро утро, Бургас продължава. Имаме вестник Труд днес в сряда, 22 ноември, с водещо заглавие, което носи надежда за онкоболните дечица. Протонна е тази надежда. Внасят предложение за финансиране на модерен център с пари от бюджета. Терапията е щадяща, не се увреждат здрави тъкани, а процедурата отнема между 45 и 70 минути. Тежка тема, но много важна за тези дечица. Протонна терапия, без странични въздействия и без увреждане на здрави тъкани, ще може да се прилага на онкоболни у нас, след като бъде изграден център за лечение с модерния метод. Терапията е най-очаквана от родителите на деца с тежкото заболяване, защото не спира растежа и намалява риска от вторичен рак. Финансирането на протонния център влиза в бюджета за 2024 година и по всичко личи, че ще получи политическа подкрепа и от ГЕРБ, и от ДПС, и от БСП, и от ИТАНА. Т.е. ще има най-после някакъв консенсус, някакво обединение по някаква тема. И наистина е радостно, че тази тема е именно опазването на здравето на онкоболните, повишаването на качеството на техния живот и най-вече за онкоболните дечица. От първа страница греят лицата на нашите прекрасни момичета, за които още дълго ще се вълнуваме. Надявам се, че за тях ще стане дума и в разговора ни тази сутрин с Красимир Калудов. Това са нашите шампионки по шахмат и както в социалните мрежи. Също всички се обединихме, то остана и този път да има хейтери.
но наистина много рядко има тема, има повод, по който всички коментари са едни и същи, всички се радват, всички са горди, всички ги подкрепят, да не говорим, че всички сме на мнение, че освен най-умните, това са и най-красивите жени, най-красивите момичета на всички шампионати. Златни момичета, поредните ни златни момичета, знаем, че златни момичета наричаме нашите шампионки по художествена гимнастика, също най-талантливите и най-красивите винаги, а сега и най-умните шампионките по шахмат и също най-красивите. Българските шахматистки се прибраха от Европейското отборно първенство в Будва, Черна гора, където спечелиха историческа първа титла. А бившата световна шампионка и капитан на отбора Антоанета Стефанова държеше да уточни, че успехът е постигнат без държавно финансиране. Прави са момичетата да подчертават това. Никакво държавно финансиране, раздори, много федерации, които се карат помежду си и накрая жените показаха за какво става въпрос. Малко по-нагоре обаче, вече ще ви разочаровам от темата, предлагат по-висока възраст за пенсиониране. Знаем, че французите буквално помляха Париж и въобще страната, след като Макрон пожела да им вдигне възрастта за пенсии. Не знам как ще реагира нашия народ, но подозирам. Пишат различни формули за определяне на минималната заплата. Необходимо е пенсионната възраст да бъде повишена, това каза изпълнителният директор Добрин Иванов по време на заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, на което обсъдиха проекта за бюджет за 2024. Вноските в универсалните пенсионни фондове трябва да бъдат повишени, защото разходно-покривната система ще катастрофира средносрочен период, предупреди Добрин Иванов. Наскоро обаче си спомням тема пак от труд, че няма пари за втора пенсия. Тоест, вноските ще ни ги увеличават, обаче пари за втора пенсия няма да има. Въобще много неприятна перспектива се очертава пред скорошните пенсионери. На страница 5 може да прочетем още неприятни прогнози. За съжаление, няма нищо добро в тях. 100 години ще ни трябват, за да стигнем страните от Европейския съюз. Това заяви Асен Василев по повод на системата за пенсиониране. Сърбия и Северна Македония са с по-висока минимална заплата от нашата, въпреки че не са в Европейския съюз. Така че и за евроскептиците, и за евроатлантиците много е важно да посочим, че нито ни е виновна Европа, нито пък може да очакваме от Европа да ни вдигне пенсиите. Съжаление, всички тези неща си зависят от конкретната държава и как се справя тя с икономиката, с бюджета и с пенсионната система. Вътрешният министър Калин Стоянов, специално изявление на четвърта страница. Кирил Петков кадрувал в МВР. Той отправи тези обвинения вече, сега ги уточнява, продължава ги за това, че са се опитвали да му влияят и тук по-конкретно Кирил Петков. Малко по-надолу, още няколко заглавия. Извергът държал жени под ключ в дома си, проговори втора жертва на изнасилвача от Сливен на страница 6-та, една история като от филм на ужасите. Има интервю с Любомир Дацов, финансист, член на Фискалния съвет. Има проблем с идеологията на бюджета, играят ва-банк за много къс период. Оказва се, че така едва ли не Асен Василев е хазартен играч, поне така го обвиняват някои експерти. Играе рисково, играе ва-банк и за къси периоди. Какво може да се постигне по такъв начин? Явно има някакви цели финансовия министър, но и какви са огромните рискове и подводни камъни, прочетете на страница 10 и 11 на вестник Труд. А сега отгръщам на последната страница на вестник Труд. Какво ще видим тук в рубриката Силуети? Хавиер Милей се казва той и го наричат Лъвът с резачката. Кой е този човек? Опонентите му го усмиват с прозвища като Лудия и Перуката, изтъквайки свирепия му характер и непокорната коса.
Той обаче нарича себе си лъв, а неговия символ е моторната резачка, с която се закани да отреже клоните на управляващата каста. Става въпрос за Хавиер Милей, който тази неделя спечели балотажа на президентските избори в Аржентина, побеждавайки досегашния министър на икономиката Серхио Маса, с когото бяха конкуренти. Допреди няколко години Милей беше известен предимно с телевизионните си изяви, в които критикуваше управляващата политическа класа и раздутите държавни разходи. Защо ли припознавам и един наш телевизионен водещ и как масово хората повярваха в него, с какви резултати беше избран и какво разочарование последва после? Аз наистина не мога да престана да се чудя как може да гласуваш за такива хора, които размахват пръст или моторна резачка, веят си косите или пък са гладко избръснати, няма значение, но говорят някакви крайни екстремистки неща, а в крайна сметка, накрая, нищо. Едно нищо насреща. Ще видим дали ще бъде такъв случай в Аржентина, защото в крайна сметка пък то по-добре е нищо да не направиш, като влезеш в политиката, отколкото да направиш пък едни огромни поражения, от които няма излизане. Той се представя за експерт по тантрически секс. Представете си за какъв човек става въпрос и така целокупния, явно много интелигентен аржентински народ си избира такъв водач. Хавиер Милей в рубриката Силуети на вестник Труд. Това е от прегледа на печата. Надявам се на интересен разговор сега с нашия колега, преди всичко популярния бургаски журналист Красимир Калудов, който е и общински съветник, вече е втори мандат в новоизбрания общински съвет, закле се наскоро в местния парламент. За различни неща ще си говорим с него. Останете с нас. Има доста интересни. Добро утро, Бургас. Продължава и вече разговаряме в студиото с колегата, преди всичко популярния журналист на Бургас, Красимир Калудов, но и вече заклет общински съветник. Добро утро, Краси. Добро утро. Наистина се колебая на ти или на вие да говоря. Надявам се, че няма да не се сърди, че ще говорим на ти. Как? Така ще изглежда по... Щом така ти е по-удобно, пък и за сутрешен блок някак си е по-разпускащо. Нека не натоварваме хората с прекалено тежки разговори. Трудно ще скрием колко добре се познаваме. Затова точно да така, си говорим на ти. Трудно ще скрием и винаги твоя така ироничен, хумористичен ракурс на всички събития. Така че надявам се наистина с настроение да коментираме всичко, което се случва. На първо място, какво се случи важно в живота ти, отново беше преизбран за втори мандат, за втори път като общински съветник в новия местен парламент и за втори път се заклеваш, нали така? Така е, относно важността в живота, това, че съм се заклел за общински съветник, не пречи на жена ми да каже да отида да хвърля буклука или да пазарувам. Така че не е чак толкова важно в живота ми. Да, в личния смисъл, ми живот. Смисъл, че си оставаш същия човек. Да, това искам да кажа, че отивам, хвърлям буклука разделно, като всички останали съседи. Слагаш вратовръзката. А, не, вратовръзка за буклука не е. Но... след това. А след това, да. И... да. Вече в залата. Да, заклехме се, беше си тържествено, има страшно много нови колеги в общинския съвет, което е много хубаво, има 13 различни политически сили, ако не се лъжа, което според мен също е много хубаво, защото това е многообразие, шарен общински съвет, толкова много гледни точки, толкова много идеи за развитието на Бургас и на община Бургас. Както и друг път сме си говорили с тебе, всички имаме една цел, вървим по един път, Бургас да бъде един прекрасен град и община Бургас да бъде една страхотна община, говорим за населените места. Всички вървим по този път, но се оказва, че пътищата на всеки един от нас са различни. Да. Въпросът е да стигнем до крайната цел, до крайната точка. Бургас наистина да е един привлекателен град за инвестиции, за живеене, за отглеждане на деца, култура, спорт и всичко, което приляга на един хубав европейски град.
Наистина много малко време е минало все още, но тези неща се усещат. Ето, вижда се различната структура вече на Общинския съвет, много по-различен от този, в който работи в предишния Общински съвет. Така ли усещаш общата нагласа? Ще работи ли този Общински съвет? Очакваш ли конфликти или по-скоро наистина ще продължавате да намирате консенсусните точки? Дори по време на и в по-предни мандати, когато една от партиите имала безусловно огромно мнозинство, пак намеренията са били да се случват добри неща. А сега, да, нагласите са да... Ето, езика на тялото, нали, щом се почесвам, значи нещо не е наред. Но наистина ми засърбя брадата. Нещо не си убеден съвсем. Усещам, че колегите имат желание да направят добри неща, добронамерени са един към друг, но това е в началото. После ще има конфликти, някои ще предлагат свое предложение, докладни записки, те ще бъдат приемани или отхвърлени, приемани по начин, по който е окастрен първоначалния вид на предложението. Винаги има напрежение, има спорове. Смятам това за съвсем нормално. Би било ужасно, ако всички 51 от съветниците разсъждават по един и същи начин. Нещо като Северна Корея ще се получи. Нещо като парламент. Или като нашата страна преди 89-та година. Да, всъщност ние си имаме също и наш пример. Така че това, че ще има различни мнения, че хората ще си устояват мненията и позициите, е много добре. Един колега казваше да направим много хубави неща за Бургас. Виждам тук много хубави хора от новоизбраните колеги и аз не въз основа на мой един мандат, който съм избутал, а въз основа на това, че съм бил политически репортер и съм отразявал общинските съвети от 99-та година до преди 4 години. Та му казах, не всички хора в общинските съвети са хубави, в това число и аз, може да влизам към най-хубавите, но наистина ще се случат някои хубави неща. Дай Боже, защото всички сме с вас в тази посока за Бургас. А ще има ли според теб и по-силна опозиция в сравнение с предишния общински съвет? Оформят се вече, виждаме някои нови групи, обединиха се така някои партии, направиха нови групи в общинския съвет. С каква цел според теб? Първо, целта е да има групи, защото до момента според правилника на Общинския съвет минималният брой съветници за една група трябва да е от 5-5 души. А в момента бяхме, колегите от ГЕРБ са 19 човека, Възраждане 4, БСП 4, Продължаваме промяната 4 и вече... Продължаваме промяната Демократична България. Да, извинявам се, че попуснах колегите. В тази коалиция сме 4, така че не отговаряме на условието да имаме групи. И затова някои от колегите се обединиха на такъв принцип, за да имат групи. Някои избраха този път, който е съвсем нормален. Няма нищо, което подменя вота на избирателите. Да, точно така. Ако имат пресечни точки, увеличава това. Имат повече време за говорене, имат председател на група, който може да вкарва някакви извънредни докладни. Има някои плюсове. Да. Групата, наистина, когато имаш повече време за изказване, може да защитиш по-подробно, по-цялостно някакво твое предложение или да оборваш някакво друго предложение. Докато останалите сме малко ситуацията на разбитите авари. Всеки има по 2 минути. Да говори, но при една синхронизация, 3 или 4 души пак могат да намерят начин кой какво да каже в защитната си теза или при представянето на една докладна. Не е чак такава болка за умиране. Относно опозицията, аз бях представител в миналия мандат на опозицията, но винаги съм си мислил, че да си опозиция до дупка е нещо безмислено. Или да си арогантно мнозинство, да премачкваш всички от малцинството, също е безмислено и не е хубаво. И да отричаш предложения, които все пак са добри. Ако ти предложиш нещо хубаво, защо трябва да го отхвърляме? Просто защото си го предложила ти. Да. Или обратно.
Това е неконструктивно, е ужасно глупаво. Надявам се, че в този общински съвет няма да има такива примери. А сега за опозиция, специално за нашата, ние не сме група. Ако използвам стилистиката на един партиен лидер, ние значи сме не група. Да, като не коалиция. Да. Ние не сме управляващи, не сме опозиция, просто сме избрани от определен кръг от Бургазли, определена част от Бургазли, хората от община Бургаз, и ще предлагаме и ще търсим подкрепа за нашите докладни. И ще подкрепяме всичко, което е полезно и добро за Бургаз и за общината. Знам, че звучи общо, но това е цялата работа. Когато нещо е хубаво и полезно, трябва да бъде подкрепено без значение кой го е предложил. Така мисля аз. Ами всъщност да, това означава, че ще се работи по конкретика. Да. Тоест по конкретни предложения, по конкретни решения, дали конкретното предложение е добро и дали трябва да се подкрепи и да се реализира. Има един, разбирам. Да, но Мария, има един много тънък момент. Повечето от предложенията, блошинството от предложенията винаги са свързани с някакъв разход. Да. Така че заместник кмета по финансите, новоизбрание, да му честитим, господин, да, Станимир Апостолов, той може да каже в края на краища, предложението е хубаво, но не му е сега времето, защото просто няма пари. Тънкият момент е, че когато се предлага една докладна, предложение, изискващо някакъв разход, общинският съветник винаги трябва да посочи откъде ще се вземат тези пари. Защото ако има 100 единици бюджет, трябва да бъдат изхарчени 100 единици. Ако се изхарчат повече, това не е добре. Не може всеки до безкрайност да предлага предложения, свързани с разходи. Да. По-добре да е с приходи. Същото се случва и в държавата, та сега се чудят и откъде да пълнят хазната. В нашите семейства, нали е така, опитваме се да харчим толкова, колкото имаме. Да, винаги е въпрос на бюджет. Някои харчат повече, отколкото имат, и това в един момент им се отразява на съня, на спокойствието, на начина на живот. Други пък харчат много по-малко, отколкото имат, наричат ги скрънзи. Мисля си, сигурно и ти ще се съгласиш, пък и зрителите, че наистина трябва да се прекалява с харчовете. Ами, много е сложно и не напразно. Това е най-горещото място, в крайна сметка, в кметския екип, и не напразно, може би, един от първите заместник кметове, който беше сменен, е точно финансовия заместник кмет. И други, всъщност, промени има. Как ги оценяваш и очакваш ли още промени в именно заместник кметовете? В общинската администрация. Не знам какви промени не може да се коментираме, но самата общинска администрация, никой, нито кмета, нито заместниците му са ме извикали, за да споделят с мен идеи за следващи промени. Това, което е до момента, знаем, че има нов заместник кмет по финансовата част, Краси Стойчев, моят даш, си върши много добре работата толкова години. Явно е решил да се оттегли, защото той не се е променил. Той си е на същото високо ниво. Предполагам, че лично е решил да се оттегли. Госпожа Ероданка Ананева, сигурно те е гостувала безброй пъти. Знаеш какво високо ниво е. Също много сме разчитали на нея. Винаги аз, много високо оценка да, сме за нея. Аз си казах, че всичко, което тя е направила... Хубавото при нея е, че всичко, което тя е направила, а със своя екип, разбира се, може да се види и да се пипне. Да. В голямата си част. Говорим като образователна инфраструктура. Да, сигурно има забележки. Тя никога, Йорданка Нанема, не е имала претенции, че свръхчовек е идеална. Знаеш колко разкошен човек е. Да. Дори се видяхме в Турция в един магазин с нея. Беше много странна среща. Изглеждаше като щастлив човек. Като добър човек, какъвто е. Това е другата смяна. Повече смени очакват ли се според теб? Поне се говори в кулоарите на общински съвет, че ще има заместник кмет по спорта. Тоест, това ще е, се разделят. Да, ще се разделят. До сега един заместник кмет управляваше процесите в няколко сфери. Една от тях беше спорта.
но се говори, че ще се отделят спорта и младежките дейности. Така се говори, още не се... Това е удачно решение ли? Да, но аз не мисля, че това е раздуване на щата, напротив, ще даде възможност, как да го кажа, за някакво административно профилиране. Тоест, всеки ще се отговаря за конкретни, за конкретни дейности. Преди години си спомням, че в Несебър бях видял табела над един магазин, нещо като номенклатурен лист, какво продават. Имаше телевизори, печки, патрони, газ, мас, нали, знаеш, килими. Не може, не може в една администрация един заместник кмет да отговаря за, за толкова много разнородни дейности. Това се говори. Още не се е случило, може само да се говори, може и да се случи. В край на краищата решенията ги взима. Структурата на общинската администрация ще бъде предложена на следващата сесия, така че в момента всичко става просто само за спекулация. Твоето предаване е прекалено сериозно, за да говорим в стил една жена каза. И все пак можем да, да коментираме нагласите, очакванията, да. И кое в крайна сметка е по-добре. А за спорта е нормално, за спорта е нормално някой да отговаря. Не, че до сега госпожа Диана Саватева се покриваше всичко, което се случваше. За нея беше много трудно, наистина, да бъде навсякъде. И култура, аз и спорт. Бях удивена как е възможно тя наистина да посещава абсолютно всички събития. Наистина беше... Ами ти знаеш, тя е от нашето братство на журналисти. Свикнала е да бъде на няколко места едновременно. Да. Просто нашата работа е такава. Това е добре казано. Ако има две или три събития в един и същи час на различни точки, не знае, но как, но се оказва, че сме покрили всички точки. Нали? Успяваме някакси, да, журналистическа тайна. В момента на какъв етап сте с комисиите? Председателите се избират и доколкото разбрах, ти вече си избран за председател на комисията по спорт. Да, избрахме състава на комисиите, председателите, заместник-председателите, колегите от Общинския съвет, пък и от администрацията се обединиха. Обединихме се около структурата на, на комисиите. Кой да е председател, кой да е заместник-председател, кои да са членове. За някои комисии имаше страшно огромен интерес, много кандидатури. В една от тези комисии, комисията по спорт, деца и младежки дейности, страшно много колеги искаха да бъдат част точно от тази комисия. Тази комисия. Което си го обяснявам така, това желание на толкова много колеги, много хора обичат спорта. А защо много хора обичат спорта? Защо спорта е важен? Ами отговора го дадоха момичетата от националния отбор по шахмат. Сигурно си видяла по социални мрежи, в разговори на хора си го усетила. Колко много се зарадвахме българите. Нещо хубаво, не като лъч светлина. А колко прекрасно беше изведнъж всички от медиите... Изведнъж се обединихме. Не, да, това е едно на ръка. Но даже в социалните мрежи. Да, в социалните мрежи, в медиите сякаш изчезнаха новините за катастрофи, за калпави политици, за кражби, продажби. Тук влезе в стилистиката на уважавания Георги Дражев. Той винаги казва кражби и продажби. Това е спорта само няколко дни по-рано инцидентите, безредиците в София, свързани с спорта, донесха едни разочарования. Знаем за полицейско насилие, за потрошени, за сблъсъци по улиците. Наистина, какво падение и какъв върх, да, и с дни разлика. Това доказва колко важен е спорта за нас, българите. Е. Може да не го практикуваме всичките, но аз много хора се радват. Аз ще продължа, защото ти не влезе в тази тема, която е наистина много злободневна и непрекъснато все още коментирана. Наистина това падение, този погром и този връх, пък, който постигнаха нашите шахматистки, прекрасни, красиви и умни. И в двата случая обаче има нещо общо. По вина на държавата и въпреки държавата. Тоест и в футбола, политически игри, задкулисни дългогодишни проблеми и в шахмата се оказа много федерации, никакво държавно финансиране на тези момичета. Да. Това
как те кара да се чувстваш като човек, ти като си много пристрастен към спорта, много се интересуваш от всички видове спорт? Как да се чувствам? Ситуацията, държавата липсва. Ситуацията в футбола бих оправдал с това, че държавата няма право да се намеси. Ако държавата се намеси в Българския футболен съюз, Българския футболен съюз ще бъде изключен от FIFA. От FIFA, от UEFA, UEFA Европейската федерация, FIFA Световната. Има си някаква автономност тази организация. Да, тя се съобразява с националните закони при всички положения, но винаги футболен съюз държи на своята самостоятелност. Недосегаеми като цяло. Да, но дали пък няма задкулисни политически влияния? При всички положения, винаги футбола и агитките му са били интересни на някои политици, да. Защото това са организирани, боеспособни, млади хора, които могат да наклоняват везните в една или друга посока. И говори се и за черното. Винаги е имало флиртове между политически партии и някакви футболни отбори. А за чернотото, да, това много лесно. Това държавата може да се... Тук държавата може да се намеси. FIFA, UEFA не толерират чернотото и задкулисни игри, манипулиране на резултати от мачове. FIFA и UEFA водят истинска война срещу такива процеси. Та тук това е полето, в което държавата може да се намеси, но Борислав Михайлов каза, че в българския футбол няма корупция. Това го казва шефа на Българския футболен съюз. Между другото, пак сещам за един политически лидер. Той казваше, добре, в Румъния има осъдени политици, в България няма. В Румъния има корупция, в България няма. Да. Така че... като нямаме осъдени, нямаме проблем. Да. Но футбола генерира наистина скандал след скандал и ако сравним футбола с бизнес, защото в цял свят футбола е бизнес, България не е бизнес. Бизнес модела е странен, парадоксален и абсурден. Една фирма, която генерира само загуби и скандали, би трябвало да спре да съществува рано-рано. Да, да фалира в един момент, а такива клубове агонизира вече с години. Години, да. Значи някой дава, въпреки че всичко е на тотална загуба, някой дава пари. Тук изчиствам, предлагам да отстраним този алтруизъм евентуален или любов към спорта. Според мен не са водещи. Някой дава пари и в целия този хаос друг печели. Или същия този някой печели. Това е цялото обяснение. А за шахмата, да, ако има различни федерации, някога през 90-те години, може би по-младите зрители са забравили, но имахме и два църковни синода. И всеки казваше, ние сме истински синод, православен. Да. Нали? Така че... А те се оказаха тези федерации 5-6, представи си какъв ужас е. Всяка шахматистка била от различна федерация и това още повече пък ни удивлява как те се обединиха в крайна сметка, как се събраха и как ни показаха всъщност как трябва да работим. Пак да дам един пример, който много път съм споменавал, но държавата ни като общество в този момент е в ситуацията на опълченците на Шипка, идват отдолу бойните части на Сюлейман Паша, стигат до върха и в трещение виждат как опълченците се бием помежду си. Ситуацията е такава. Да. Ние всички се мразим един с друг, казваме, че колко адът това са другите. Нали, всеки от нас носи табелка с надпис адът това са другите. Да. И такива примери, такива моменти, изпълнени с толкова надежда, са прекрасни. Тези момичета спечелиха. Аз си мисля, че дори да бяха загубили финала, самият факт, че българки отиват и се борят срещу цял свят и са на една ръка разстояние от победата, дава толкова много надежди и добри очаквания. И дори да бяха загубили, пази Боже, щастлив съм, че спечелиха, пак всички стяха да ги уважават и да ги обичат и да им са благодарни за това, че са ни дали добри очаквания и надежди. Така, надежда и добрия пример, добрия модел. И дано да бъдат пример за подражание на момичета и други момичета да кажат и аз искам да печеля като Нургил или като Гергана или като другите момичета. И аз искам да печеля като тях. И аз искам да науча шах като тях.
Със сигурност това ще се случи. Между другото, винаги такъв е модела при големи успехи на някой български спорт. След това последват много млади хора са привлечени към него. И това е нормално и това е естествения ход. Да, нали? И всъщност това какво трябва да ни посочва всичко това, а именно как да се подкрепят именно, да се създават такива примери. Ето, в случая може да говорим и за община Бургас, за подкрепата на младите хора в спорта, за базите, които се създават, за различните спортове. Община Бургас има такива фондове, с които подкрепят талантливи деца изобщо в Бургас, талантливи студенти, ученици, спортисти. Има фонд за култура, дори програмният директор Веско Пренеров, той беше един от двигателите на създаването на този фонд. Той само се знае през какво премина, за да убеди всички съветници да приемат тази концепция. Така че община Бургас е намерила начин да поощрява таланти и в такъв момент зрителите е хубаво да ми повярват. То е лесно проверимо това, но всички съветници се обединяват. Когато трябва да се поощри талант или някакъв успех голям на спортист или на дете, свързано с някакви научни постижения. Такива примери трябва да се поощряват и най-малкото, може би и ние, медиите, не трябва да се срамуваме да ги разпространяваме колкото се може повече. То даже не е точно срамам и ние не обръщаме достатъчно внимание, като че ли други са, търсят се, нали... Предпочитам да веря в... Давам ти пример. Предпочитам да веря в 10 телевизионни студия в цялата страна отбора по шахмат, отколкото който и да е общински съветник. Да. Зрителите биха се зарадвали много повече сега да видят... Да, но за спорта, общински съветник, който е... Да, за спорта и... Да, ти каза, че ме избраха за председател. Това не ме прави нищо повече от... Не променя задачите ти. Да, не променя нищо повече от това, че аз съм, как се казваш това, като за Вселенския патриарх, пръв между равни. А и още нещо, в комисията по спорт, всеки от колегите ме превъзхожда в нещо. С познанията си за някакъв спорт. Всеки от тях е по-добър, по-умен, по-развит в някаква сфера и това трябва да бъде използвано. Аз съм нещо в случая, като капитан на отбора, основно казано. Някой трябва да изведе отбора с лентата. Ето, да ги координирам, но те са да експертите. Искам да кажа, че това, че съм председател, нищо чак толкова много не означава. Може би, че толкова различни колеги са ми повярвали. Или толкова различни клубове ще ми гръмнат телефона да ми задават този въпрос, кой ще ни даде пари. Никак не е. Точно като се каже, нали, комисия по спорт, това е удоволствие, забавление. Това са стотици деца, хиляди деца, които се занимават с спорт и спортисти. Колко клуба, с какви очаквания са, с какви надежди и наистина как ще трябва да се балансира, да се работи, за да бъдат те удовлетворени. Ами и клуб по баскетбол, и клуб за отглеждане на пощенски гълъби имат еднакво силна тежест, еднакво силни претенции, защото децата, юношите, младежите, и мъжете и жените, които играят баскетбол, боготворят този спорт. Хората, които отглеждат пощенски гълъби, участват на състезания с тях, смятат, че това е центъра на... Да. Това е техния свят, тяхната страст. И как можеш да пренебрегнеш едните за сметка на другите? И в крайна сметка ти не знаеш откъде ще изкочи следващия шампион. Да. Кои ще са следващите, които ще донесат наградите? И всеки спорт е важен. Да, някои са по-престижни, носят повече победи, децата, изобщо хората се отъждествяват с тях. Но всеки клуб е важен, всеки клуб, всички състезатели заслужават уважение. Ще бъде много трудно, ясно е. Ще има страшно много разочаровани клубове от мен. Това е пределно ясно, защото няма да можем да отговорим на очакванията им. Та да си част от спортната комисия в никакъв случай не е само да ходиш по състезания, да връчваш награди. Колегите ми и в предходния мандат работиха много. Двамата председатели на комисията по спорт, Данчо Георгиев, той беше 2 години, и Георги Маринчев. Тези момчета наистина се размазаха от работа.
Ще търсиш ли с тях контакти, подкрепа, консултации? Разбира се, Георги Маринчев е отново в комисията, той е заместник-председател, човек с изключително големи познания за спорта и страхотен административен капацитет, така че нормално е да, аз пък да му, да му взривя телефона от молби за съдействие и помощ. А той е печен, свестен колега, познаваме се от страшно много години, сигурно над 20 години. Няма да запази опита си за себе си. Ами, поне не ми изглежда така. Да. Винаги сме се разбирали. Надявам се да ми помага. Не надявам се. Сигурен съм, че ще му помага, защото той обича спорта. В крайна края, той няма да помага на мен, а ще помага на спорта. Пък и самия той ще има много предложения. Да, наистина ръщам страшно много на колегите. Председателите на комисии понякога казват цифри. Ще се боря за еди си какъв процент от бюджета. Възможно ли е на този етап това да се каже? Примерно за спорта или за здравеопазване? Аз съм непоправим мечтател и романтик, но ти добре знаеш, че в мечтите и в романтиките място за цифри няма. Така че аз може да си мечтая за огромни бюджети за спорт. В романтичните ми идеализирани представи парите за спорт да са безкрайни и безлимитни, но това не е така. Един от бившите вече членове на комисията по спорт е настоящия заместник Пет по финансите. Така че там е ясно, че ще чукаме на отворена врата, но когато влезем през тази отворена врата, той ще каже за това може, за това не може. Там ще има цифри вече, няма да има мечти. Така че ще се доверим на Станимир Апостолов. Той знае, че ние от комисията по спорт никога няма да поискаме повече, отколкото е възможно. И винаги ще се съобразяваме с бюджета на община Бургас. Бюджета на община Бургас не е локум, не е дъвка, не е ластик, не е пружина да се разпъва до безкрайност. Много, разбира се, като държавния бюджет, който, разбира се, и зависим от него, очакваме го. Аз в убежденията съм си малко, как казваше Байганя, ти май си, консерва си падаш. Консервативен съм. Да, консерватор съм и наистина вярвам, че трябва да се харчи толкова, колкото има. Дори с риск да не бъдем харесани, недолюбвани, направо мразени. Не може да се пилеят средства. Така че за спорта ще се търси пресечна точка между това, което може да направи администрацията и бюджета, и това, което искат клубовете. Ще им помагаме, поне едно е сигурно. Веднъж с теб си говорихме, един журналист озвал се в политиката, какво може да правим, и също, което прави журналистиката, да изслушва хората и да събира информация, която да представя. В случая, когато събере информация и се представи, тя изисква някакви разходи, както вече казах. И пак се стига отново до финансовия кмет, до заместник кмета по финанси. Ако той не ще, трябва да ходим при кмета, да му кажем, ма виж, кажи на твоя подчинен нещо, няма да стане. Може би ще има и такива каузи. Не, Димитър Николов няма да, не извива ръце. Той също усеща добрите каузи и знае кога. Да. Това вече го е доказал, не е напразно. Отново ръководи Бургас и общината. Хората кога си го избрали, предстои да. следващото заседание? На 30, сега започват комисиите в четвъртък, петък и понеделник. Имаме комисии, редовните комисии ще заседават, за временните комисии няма да има време. Временните комисии, да, те ще бъдат по-късно, но сега в тези три дни ще разгледаме различни докладни, които общинската администрация вероятно е входирала. Те са свързани с европроекти, европрограми, трябва да се взимат решения, защото много важна част от да, защото тази безтегловност, той промеждутък по време на кампанията е натрупал точки и във вторник ще приемем някои предложения, други може би не. Това е, общо взето, това е ситуацията. Започваме работа. Започва си работата. Вече сме на работа. Точно вече сме така, на работа. Както казахме, по конкретика. Но ако позволиш, това легендите, че общински съветници работим само по един ден в месеца, са само легенди. Това абсолютно не е вярно. Ето, кажи ми, аз като член на комисията по спорт, как мога за един ден да обърна внимание на 140 клуба? И колегите ми от комисията по спорт, и всички от комисията по култура. Може да питаш Веско Пренеров. И на колко докладни записки, примерно?
А те може да са 7, 8, 20, 2, 3, да, но става просто, че проблемите на тези културни институции, с които Веско Пренеров се занимава, или спортните клубове, не може в един ден. Те всеки ден има някакъв проблем. Да. Така че общински съветници не работим по един ден. Де да беше така? Хубаво е, че го отбелязваш, но това е, българина си остава скептичен към управляващите. Така трябва това, да е. Но, така. Но аз отново да кажа, че не съм от управляващите, не съм се дефинирал, аз съм просто общински съветник. Да. За това... Един от всичките. Да, за това наистина очакваме работа по конкретика, както вече го отбелязахме. Обаче така. Един последен въпрос, свързан с общинския съвет. Колеги, ето, журналисти сме. Mm-hmm. Не знам дали прочете, има мнение в някои общи групи журналистически, че някои от новите общински съветници поставят някакви забрани, не искат да бъдат снимани, не искат да се снима вътре в залата. Такива някакви... те сякаш се дразнят от присъствието на журналистите. Беше повдигнат такъв въпрос в журналистическите групи, дори мисля, че колегите от СКАТ пък повдигнаха въпроса защо камерите могат да снимат само 5 минути и че трябва да се промени правилника, да има повече достъп до залата и до работата на общинските съветници. Това решение беше взето в предходни мандати за тези 5 минути. Наистина си спомням. Да, тя точно това има предвид, че трябва това да се промени в новия правилник, а пък сега някои от новите общински съветници, които явно не са свикнали така да са под окото на фотоапаратите по-скоро, защото те остават с фотокамерите, остават в залата, снимат и те се дразнят от това, че са снимани. Опитвам се да разбера новите колеги. Аз много от тях не ги познавам. Да. Дори не мога да свържа име с... Но каква препоръка би... Да не се страхуват. Ето един колега вчера ми казва, снимахте когато в предната сесия се заклевахме, и вика, направил съм ти няколко снимки, аз добре, прати ми ги. Той вчера ми казва, пратих ти ги, ще те направя по-хубави. Викам, не можеш да ме направиш по-хубави. Аз съм по един и същ малумен начин изглеждам на снимки, така че трудна работа е. Може би, не знам, от суета ли опасяват се, че ще бъдат представени, защото снимките, които ми прати колегата, аз трябва спешно да издирам негативите. Аз изглеждам ужасяващо на тях, но им се радвам. Това съм си аз. Значи смяташ суетност или не, по-скоро... При някои от суетност, при други може би страх, че могат да бъдат използвани по някакъв начин, показани по някакъв начин. Например, ако аз замислено си бъркам в носа и тази снимка бъде пусната с коментар, ето това прави през цялата сесия което съветника се е Калудов, с парламента, нали, Калудов, това ме поставя в една странна ситуация. Съгласете се, че аз не мога през цялата сесия, която продължава час, два, три или четири, да не си почеш за човек или да не си затвори очите за малко, да примигне и да може го би допишат някакъв, заспал. Може би това е. Опитвам се да разсъждавам от тях на гледна точка, но аз нямам никакъв проблем някой да ме снима, защото, както вече казах, излизам по един и същ малумен начин, нямам проблеми с това. Ще говорим, ето... Разгневени са колегите. Странно е, колегите спокойно могат да звънат. Ние вече сме нашето братство или нашата гилдия, защото ако кажа братство, изключваме сестрите. Нашата гилдия има вече трима представители. Веско Пренеров, Мариан и аз. Сега не знам доколко... Мариан Иванов, да. Да, Мариан Иванов. Доколко Диана ни приемат... Тя е в администрацията. Е в администрацията. Не знам доколко ни приемат колегите като журналисти, защото една колежка ми казва, аз, че вече не ме брои за журналист. Тя, между другото, никога не ме е... Тя никога не ме е брояла през годините за журналист, но разбираме... На първо място могат спокойно, казвам. Могат спокойно да ни... За такива случаи да ни казват. Аз лично съм настоявал няколко пъти през годините да се увеличат броя на журналистическите банки в секцията, в зоната за колеги, но някакси не ми обръщат внимание. Просто да сложат още две. Да, и граждани се сядат там, но на колегите понякога им е неудобно да стоят само върху стол и да държат лаптоп, но
Така и не мога да го прокарам можеш това. Можеш ли да поемеш някакъв ангажимент, ако забележиш наистина някакво такова отношение към журналистите, все пак дори просто да се обърнеш от трибуната. Аз най-малкото ще се обърна към председателя на Общинския съвет, един изключително отворен, отворен към медиите човек, добронамерен, изключително добронамерен, както и предходната председателка на Общинския съвет, професор Седалина Турманова, тя никога не е имала проблем с медиите. В това отношение Общинския съвет чрез своите председатели е отворен към медиите. Не знаех за този проблем. Това означава отворен към хората и също към гражданите. Самия факт, че се излъчват през три камери, ако не се лъжа, заседанията. Те са онлайн. Всеки може да ги види. Но разбираме колегите от телевизиите, пък и вече от онлайн изданията, пък и влогъри, блогъри. Да, те искат различни ракурси, а не фиксирани камери. Но нека да бъдем честни, има колеги, които искат да имат достъп за снимки през цялото време, за да си направят някакви по-особени снимки. Има и такива недобросъвестни колеги. Да, които търсят скандалите. Но това са малцина. Аз съм изключително много ценя моите колеги. Но в крайна сметка, вие трябва да сте подобни и за това. Да. Всички сме публични личности. Тоест, смело могат да ме снимат колегите, как съм си бъркал в носа. Няма проблем, да, аз си бъркам, признавам този тежък грях, аз си бъркам в носа и на сесия, и вкъщи, и на улицата, случва се. И в ухото, така че ако го направят, няма да им се сърдя. Дори и да пишат, че цялата сесия съм бил с пръст в ухото, няма да им се сърдя, това е тяхната гледна точка към скромната ми личност. Така са наистина с чувство за хумор да приключим с тази тема, като накрая наистина малко време ни остана да кажем и за твоята журналистическа работа. Аз винаги те представям първо, преди всичко като журналист. Да, ти продължаваш да вярваш в мен. Аз няма как да не вярвам пред всичко, което си показал през годините, както и сега. И затова искам накрая да те попитам, защото поради кампанията за изборите, местните избори, прекъсна твоето предаване на Фокус. Сега го очакваме отново да започне, защото в него виждахме много актуални публицистика, актуална публицистика, политически гости, всякакви теми, които така са актуални от деня ни. Започне ли отново на Фокус? Първо това предаване на Фокус, то е едно от емблемите на телевизията. Да. Не е мое, то е на телевизията и ако е на някой изобщо, то е на Веско Пренеров. Да, знаем, да, че Веско Пренеров го разви, превърна го в запазена марка чрез всички вас, целият екип на телевизията и чрез Георги Стоянов. Да. Колкото до това предаване, да, нивото там може да бъде само едно. То трябва да е високо, за да отговаря на стандартите на телевизията. Да, ще започне, пак ще се опитваме да каним интересни гости. Не ще се опитваме, пак ще каним интересни гости. И там и ти помагаш много често. Политически ли ще са приоритетите? Ами това трябва да го уточним за новия сезон. Но да, защо да не са политически? Дори това, липсва че в такова предаване. Дори това, че в Общинския съвет Бургас има толкова много интересни хора. Има много лекари. Сега има много лекари, има юристи. Това е интересно. Има спортисти. Един много изтъкнат футболист и футболен менеджер Милен Георгиев. Той е гостувал, между другото, в предаването на Фокус. Той е менеджер футболен, който оперира на световния пазар. Следи процесите в футбола на световно ниво. Глобален поглед. Този човек е в Общинския съвет. Ами той познава менеджера на Кристиано Роналдо. Той познава менеджерите и агенциите, които работят с всички топ 20, да кажем, футболисти. Е, този човек, ако е в Общинския съвет, нали си представяте какви предложения би могъл да даде за местната економика, за местния шоу-бизнес, за местния спорт? Той е богатство. Да, защо да, интересни неща. Защо да не гостува Милен Георгиев отново в студиото? Още повече ми е приятел. Геополитика също така. Имаш геополитика, много контакти и хора, които са ти гостували, което е в момента също много. Аз исках да поканим в телевизията представител на еврейската общност, Сабетай Версанов. Знаеш всички колко прекрасен човек е. И доктор Зият Елмасри. Застанат рамо до рамо и двамата искат мир. Нали, представи си това предаване. Вълнуващо. И двамата искат мир, и двамата са тези две култури, обединени пацифисти.
И двамата са бургазли, и двамата обичат Бургас и искат... Прекрасна мир. Идея да не ти я вземат, затова побързай. А, да ми я вземат. Нека първото предаване да бъде точно това. Трябва да се съгласят и двамата. Пожелавам ти успех на добър час. Благодаря. В нелеката работа, която започваш като председател на Комисията по спорт в новия общински съвет и тази, която продължаваш като журналист. Да, защото ми е хубаво да съм част от предаване, да съм част от предаването на тази телевизия. И то всъщност е и част от работата ти като общински съветник. Защо не? Да. Това е, ти така свеждаш до хората, до гражданите, до всички, до много повече хора идеите, въпросите, проблемите, които се разглеждат. Тази разлика, че съвет. Не налагам моите идеи, гостите в предаването. Точно налагат така. Темите. Това е пък задължението на журналиста. Благодаря ти още веднъж. Краси Калудов в студиото на сутрешния влог. А сега продължаваме с по-любопитното и интересното. Есмера Ибрям ще бъде тук след малко. Добро утро, Бургас! Продължаваме с Смерай Брян. Здравей, Смерай! Здравейте. С полиопитните и спортни, разбира се, теми. Дея спорт воли и с загуба срещу френски отбор. Да, за съжаление, българският Дея спорт Бургас загуби с 1-3 срещу френския Атлантик Сен-Назер в първия матч от 16-ти на финалите на турнира ЦЕФ Купа на претендентите, като Дея спорт взе първия гейм с 22 точки. Но българите отстъпиха в следващите два гейма. В четвъртата част пък бургазли изравниха с 12-12 след успешна блокада на Николай Лучиков, но последствие гостите на Франция се откъснаха на 3 точки до 16-13, като разликата се запази до 24-21 в полза на Аталантик, който получи матчпоинт на сервис на Кайл Енсинг и французите си върнаха притежанието и Джордан Еверт записа победната точка и с успешна атака на мрежата. Деспорт записа 10 срещу 7 блокади за Атлантик и завърши с 11 повече, но пък французите реализираха 63 срещу 44. Учиков отбеляза 16 точки за Деспорт, а най-резултатен бяха Елдер Мендеш, Спенсър и Енсинг за Атлантик с по 19. От петния матч във Франция на 28 ноември. Пожелаваме успех на Дея Спорт и дано в Франция да победят. Разбира се, че сме с тях. Те ни радват често, така че очакваме още радостни новини. Ивелин Николов от Бургас също ни зарадва с сребърно отличие в бразилския спорт джиу-джитсо. А миналата седмица в София се проведе състезание по бразилско джиу-джитсо. На международното събитие бяха регистрирани над 300 участника от 12 държави. Сега ще може и да го видим и Ивелин. В многофункционалната спортна зала Национална спортна академия Васил Левски се проведе и третото издание на турнира. Във възрастовата група за деца участва 8-годишния Ивелин Никитов от Бургас. Той ученик в втори клас на СОУ епископ Константин Преславски. Ето го виждаме. Много той е се състезава към спортен клуб Team Kids Бургас, като Ивелин успя да се кластира на престижното второ място. Най-много медали спечелиха българските бойци на третото издание на турнира. По бразилско джиу-джитсо, след тях в челната петица се наредиха Гърция, Румъния, Македония, Украина. Така че поздравление за второкласника Ивелин. Браво на него. Наистина много е сладък и много талантлив явно. Сега поглеждаме към един играч на Бостън Бруинс, Милан Вучич се казва той, и той беше освободен под гаранция след нападение над жена си, представете си, насилие над съпругата си. Да, играчът на Бостън беше освободен под гаранция, след като пледира невинен за нападение над жена си. Според доклада на Бостънското полицейско управление, Лучич изглежда в нетрезво състояние, когато служителите пристигнали в апартаментове
в апартамента му в събота, след като съпругата му е съобщила, че той се опитал да я задуши. По-късно пък Лучич е казал на полицаите, че съпругът Британи Лучич е казал на полицаите, че съпругът я е дърпал за косата и е отказала медицинска помощ. Като Милан Лучич е член на шампионския отбор на Бостън Бруинс през 2011 година за Купа Стенли, е арестуван по подозрение за домашно насилие, което носи максимално наказание в щатите от 2 години и половина затвор. Лучич пледира, че е невинен, а досъдебното заседание е за насрочено обаче за 19 януари, като условие за пускането му под гаранция, всъщност има забрана да малтретира предполагаемата жертва и да употребява алкохол. Въобще не знам как ще успеят това нещо да го проследят. Съдята уважи молбата на адвоката на Лучич да му бъде позволено да присъства на следващото заседание само чрез с видеоразговор, без физически да бъде там. Хокеистът не е играл от 21 октомври поради контузия. Той има и 2 асистенции, 4 мача в този сезон, като Бруин съобщиха, че в събота Лучич е освободен от отбора за неопределено време, защото треньорът Джим Монтгомери и капитанът брат Марчат казаха, че ще осигурят на семейството на Лучич всякаква необходима подкрепа, но отказаха да друг коментар за ареста и за техния играч, така че ще следим какво се случва, но наистина вместо да даваш пример, да се забъркваш в такива неща и какъв мъж си да... Много жалко, доста балкански менталитет. От балканското в себе си е показал. Не, че разбира се и в други части на света липсва насилие, за съжаление, то е навсякъде срещу жени. Аз смятам, че хокей е така достатъчно на такъв силов спорт. Да, за с агресия, с насилие. Няма нужда да си го таковаш, да го изкарваш и на жена си, така че наистина, вместо да много се жалко. За пример, да. Виждаш по новини. Сега обаче поглеждаме към нещо любопитно и интересно, което вече ще ни разсмее. Така, наистина се опитваме да оставим добро настроение у вас след края на предаването. И сега ще погледнем към любимото ни кисело зеле, обаче през френски ракурс. Тоест, как можем да рекламираме българското кисело зеле като едно скъпо френско вино, например. Може ли? Да, все повече наближава времето, когато киселото зеле е така на почет. Актуално, да. Вече на българската излезе по магазините. Трапеза. И знаем, че сме говорили за ползите от киселото зеле, сме коментирали тук. Ето го. Любимото ни кисело зеле. И сега да видим как ще бъде рекламирано. Тази изключителна зелка, расла в най-рохкавите лихи на югозападното Софийско поле, съчетава богатия аромат на шопските култури с крехкостта на най-отбраните тракийски сортове. Ферментационният процес е изведен до край, протекал при условия на софийска зима, благоприятно смекчена от локалните влияния на късно есенната подуенска мъгла. От тук и почертаната, но не натрапчива киселина, започваща с деликатни бодежи на върха на езика, преминаваща в тръпки през непцето и развиващи се към гърлото. Ароматът е изключителен, напомнящ букетът от лежал камамбер с неочакан свеж нюанс на бамя. Сокът, ръчно претакан на равни интервали, е бистър и искряш, предизвика приятен сърбеж в устната кухина, който издава изненадваща ментова прохлада. Листата са бели с благороден восъчен оттенък, не трошливи, но не и жилави, подходящи за сърми. При дегустация листната периферия издава допълнителен фирен аромат с предчувствие за пушен бекон. Секрет на производителя е използването на дъбови качета от усолена сланина. Придружено с едно отлежало бержерак, това кисело зеле е идеалният компаньон на вашите свински ребърца за весел ден и радостни празници. Е, прекрасно. Това е така предколедно, макар че по време на пости, нали, с тези ребърца свински не трябваше да завършваме точно, но можем да почакаме наистина за Коледа, всъщност, ако не постите, защо не да си го приготвите киселото зеле и с сланинка, и с месце, и само на салатка, както казах в началото.
Виждате как може да бъде описано, с каква наслада и възхита му се възхищаваме на нашето кисело зеле. Ами да ти кажа, заслужава си. Да, и знаем и ползите му всъщност. Наистина, той е невероятен и антиоксидант е също. Да, витамин С. Така че яще кисело зеле смело. Ще завършим и с друго нещо забавно. Забавен клип ни е подготвила Есмерай. След като си хапнете зелето, ще видим сега и един малък помощник, как ми е чиниете. Така че нека да видим. Добре. Изобретил малкия палавник. Не знам родителите му дали знаят какво прави, но... А блести ли от чистота? Блести от чистота, така че всичко да. Е нормално. Да, истинска съдомиялна машина. Такива умници се раждат вече малки, да им се радваме. Да се радваме на започващия ден, както вече ви казах, с тихо, спокойно и топло време започна днешния ден. Такъв ще остане той през всички часове на деня. До вечера обаче, възможно при нас по Южното Черноморие да завали. Утре също ще бъде приятно и топло и се подгответе за края на седмицата. Много студено време, едва 1 градуса максимални температури в неделя. Така се разделяме. Довиждане до утре в 8. А